с подкрепата на Бензин.бг, българската карта за гориво. Знаете ли какво е общото между Гибли и Сироко? И двете са имена на автомобили, но реално означават едно и също нещо. Име на вятър, който се заражда над Сахара, но едното е на италиански, а другото е на арабски. Днес ще ви представим неговата арабска версия, зад която се крие всъщност италианско Мазерати. Мазерати Гибли. Моделът с 4 врати на Мазерати, но не Quattroporte, а малко по-малкият Гибли, който излезе 2013 година. Реално ние караме кола горе-долу произведена тогава, една от първите бройки, което си има своите плюсове и колата е интересна. Интересна е, защото е с най-мощния двигател в гамата на Гибли, което означава ускорение от 0 до 100 за 5 секунди, 285 км в час максимална скорост и много як звук. Да свалим стъклата, да оставим Bauer Silwinkin системата и... Това мога да го правя цял ден. Това е много яко. Това наистина е звука на Мазерати. Не знам дали се усеща на камерата, но усещането в колата е мега яко, защото получавате едно супер натурално истинско усещане, което все по-малко и по-малко автомобили може да го получите. Както виждате, дизайнът е доста агресивен и смеем да твърдим доста привлекателен. До някъде напомня този на Quattroporte, но има и елементи от GT купето, двуместното, като например формата на предния капак, която е доста изразена. Имаме агресивна предница и две емблеми на Мазерати. Една тук значка и една долу като тризъбец. Дизайнът е много емоционален, а това, което се намира под предния капак, също не му отстъпва, защото, както ви споменахме, караме най-мощната версия на Гибли, която се задвижва от това. Малко мръсен двигател, но пък доста як. 3 литра V6 B-Turbo, 2 кулера, 410 конски сили и 550 ньютон метра, които ускоряват колата за 5 секунди от 0 до 100 и до 285 км в час. По-интересното обаче е, че този двигател реално е разработка на Ferrari и се произвежда в Маранело, именно от техниците на марката. И звучи могъщо. Колата е дълга около 5 метра, но въпреки това е с около 30 см по-къса от Quattroporte. Виждате, че вратите нямат рамки на стъклата, т.е. имитира купе. Имате истински решетки, държа да подчертая отстрани, и различен размер гуми отпред и отзад. 245 на 40 отпред и 285 на 35 отзад, т.е. колата е още по-спортна от нормалните гиблита. Що се отнася до спирачките? 360 мм Brembo и 6 бутални апарати отпред, които би следвало да спират доста добре. Винаги ни е харесвало и логото, което слагат Мазерати в задната част, седи много стилно. Стилна е и задницата, стопове комбинация LED и обикновени кружки, Q4 означение, което означава всъщност 4x4 системата, за нея ще ви кажа малко по-късно. Стегната задница, надпис Мазерати и Гибли от другата страна и големи ауспуси, които са абсолютно истински, което много ни харесва. Багажникът 500 литра, добре организиран, имате мрежа от едната страна, 12 волтов източник и гума, която е аварийна, разгъваща се, крик и другите традиционни пособия за ремонт. Задната врата се отваря достатъчно широко. Виждаме, че стъклото е двойно, което изолира шумът вътре. Имаме хубави апликации, готини материали, като дори долу джобът е мек и облицован с мека материя от вътрешната страна. Друго, което виждаме, е Bowers & Wilkins надписът, който седи за 1280 ватовата стереосистема. Стереосистема, която няма да използвате, когато използвате по-активно десния педал. Yeah.
междуосието на Гибли е 3 метра без 2 мм и с около 17 см по-късо от това на Quattroporte, така че очаквате да има компромис в интериора и по-специално на задните места. В случай обаче се оказва, че място за краката е окей, не са супер далеч предните седалки, но въпреки това имате място, отдолу за ходилата има място, отгоре също е достатъчно и седалките са много комфортни всъщност. Очаквахме да са по-спортни, да го наречем, но в случая са доста добре подплатени. Облегалките падат съотношение 60 на 40, това става с едни кожени дръпки от двете страни. Тук какво имате? Имате хубава тапицерия отдолу, подлакътник естествено, който имате 12 В източник, USB, което е интересно, допълнително отделение за вещи и разбира се класическия cup holder. Що се отнася до мястото, средата, тук не може да седи всеки, както се вижда, а долу в пода е тунелът на кардана, който всъщност свързва двигателя с задните колела. В средата имате сравнително мека пластмаса, дюзи и задвижване на шторите всъщност и подгрева на задната седалка. Но шанса, ако си вземете гибли, да седите повече на задната седалка, не е толкова голям, затова е важно какво се случва на място номер едно, това на водача. Материалите тук също са хубави, готина комбинация на кожата, също доста удобни седалки. Вуланът, естествено облицоване с кожа и това, което ни прави впечатление, са големите планки за превключване на скоростите. Те са фиксирани на конзолата отзад, както на някои супер спортни модели. Така, защото ако завивате, искате да смените скорост, планките са там, където сте ги оставили. Там е плюсът, там е минусът, не е нужно да се чудите, ако сте завъртели вулана, те са на вулана, къде точно се намират. Оборотомер до 8310 км в час максимална скорост, ако съдим по показанията на скоростомера. Облицовано с кожата било също готин елемент за Мазерати е часовникът. Аналоговия часовник винаги придава едно усещане за лукс и изисканост, за нещо повече. 8,4-инчовия дисплей на Мазерати Touch Control. В него са съсредоточени функциите на автомобила или поне повечето от тях. Другите са дублирани тук с бутони. В случай имате подгрев и обдухване на седалките. Имате контрол от ляво и от дясно всъщност на стереото. И като казах контрол на стереото, Мазерати са сложили бутони от задната страна на вулана. Това не го виждаме за пръв път, но реално само в автомобилите на Мазерати никъде не може да разберете за какво са те, ако ги гледате. Но го пише в книжката на автомобила и това е нещо готино, защото е чисто италианско и чисто похват на Мазерати. Казали са, ще сложим два бутона отзад и ще кажем за какво са в менюла, а не да го напишем. Всъщност те служат за усилване и намаляване на музиката и за сменянето на каналите. Централната конзола, доста дълбок подлакътник държим да отбележим, също е хубаво, че се отваря и в двете посоки, не само от едната. Друго интересно е, че вътре също има два cup holdera, не са много големи, но пък са дълбоки, може да изключвате обдухването вътре. Тук също имате два cup holdera и пепелник с логото на Мазерати, вижте, всичко е изпипано до последния детайл. А това е лостът на трансмисията, лостът на 8-степената ZF трансмисия. Общо взето изчистен дизайн, до някъде напомня този на по-предните модели на BMW. От тук отляво имате различни бутони, 4 всъщност на брой. Изключване на ESP-то, което е яко. Manual, с него превключвате режима на скоростната кутия да е в чисто ръчен режим. ICE, което всъщност може да го прочетете и като ICE, но всъщност е Increased Comfort и Economy, прави окачването по-меко, двигателят по-лежерен като реакция, съответно спада разхода на гориво и отделно имате спорт, който бутон, отделно че втвърдява колата и вулана, разбира се, и прави кутията доста по-отговаряща на вашите команди. Ако може да чуете, всъщност променя нотките на ауспуха, т.е. снабден с клапи, които се отварят над 3000 оборота, ако не сте натиснали спорт, а ако натиснете спорт, се отварят веднага и чувате чистото звучене на Мазерати. Двигателите на Мазерати, говорим за големите бензинови, звучат страхотно и това е един от автомобилите, които ни прави кеф да караме с газ и в близост до червените обороти, защото всеки път, когато дадете газ, се замислите въобще за какво ви е Bowers и Wilkins системата. Друго, какво имате? Сравнително малка жабка, но добре тапицирана и абсолютно достатъчна. Доста голямо огледало, штора на задното стъкло, която между другото се спуска автоматично, когато дадете на задна скорост. И да, в общи линии усещането е за готин автомобил,
който нямаме търпение да настъпим, за да чуем двигателя и да усетим всъщност какво представлява най-мощната версия на Maserati Ghibli. И точно преди да стигнем до най-интересната и забавна част от теста, именно малко по-скоростно каране по завоя, е редно да уточни един детайл, и това е, че всъщност караме автомобил точно преди версията му, точно преди фейслифта. Фейслифт, който от Maserati всъщност наричат почти изцяло нов модел. Казват, че около 70% от компонентите на автомобила са подменени. Това е Ghibli 2018, което съвсем скоро очакваме да дойде в България. По-важното е всъщност, че автомобилът вече се предлага в две линии, така да се каже, на оборудване. Едната е Grand Sport, другата е Grand Lusso, и както от името може да разберете, всъщност един е по-луксозния вариант, другия е по-спортния. Имате вече матрични LED фарове и Grand Lusso всъщност имате версия, която може да поръчате салона с комбинация от кожа и текстил, но не какъв да е текстил, а истинска куприна. Истинска куприна, и то не каква да е куприна, от италианския производител на костюми и модни облекла Ermenegildo Zegna или нещо такова, не мога да го произнеса даже. Но също така имате промяна по интериора, като най-съществената промяна всъщност по салона е, че тази навигация, така да го наречем, този дисплей, вече ги няма тези рамки, които са по-сериозните. И също така скоростният лост е малко променен. Реално нямате P като позиция, а имате на бутон, и отстрани малко бутоните също са променени. Но важното е всъщност как се държи в момента този автомобил. Даваме на меню, даваме на спорт и тестваме как се държи Maserati по завоите. Звука е наистина страхотен, просто е един от малкото опияняващ звук. Един от малкото автомобили, които ни кара да се чувстваме по този начин. Усеща се колата тежка със сигурност. Не е лека, но пък спирачките са достатъчно мощни и имате достатъчно информативност в тях. И не е прекалено твърда, това също е интересно. Доста уверено влиза в завоите, но не ви чупи гръбнака. Казахме, окачването е адаптивно. Закъснях с превключването на предавките. Естествено, може да оставите ZF-а, той се превключва достатъчно добре. Просто съм в режим ръчни скорости, защото ми прави кеф да слушам двигателя. Така че въобще ни добре държи курса колата, даже повече от добре. Рязко спиране и влизане в завоя. И леко поднася дори. Разпределението на масите всъщност е 40 е 51 на 49, което прави колата доста балансирана, така че може да очаквате линейно поведение от нея. Що се отнася до разхода на гориво, не знам дали има смисъл да го коментираме. По каталог той е около 11 и нещо, а в случая колата показва 42,7, но също много важно да отбележа, че този разход е резултат от нашето шофиране, което е тотално неекономично, защото в крайна сметка имате готин звук от истински ауспуси, така че няма как да се сдържим и да жалим автомобила. Друго също много важна промяна, между другото, е, че кормилната рейка на нашия автомобил е хидравлична. Класическа хидравлика, която Maserati използваха и при Grand Sport модела си. В случая обаче при новия модел, при фейслифта на Ghibli, имате подобрена рейка, казват, по-директна дори от хидравличната, която в случая, която е електрическа. Тоест, да, апдейтнатото Ghibli вече е с електрическа рейка, което ще дойде в България съвсем скоро. Това също е важен елемент. И двигателят от Ferrari си звучи страхотно. Също така, ако сте готови да жертвате този звук, но пък искате да карате Ghibli при това на по-ниска цена, може да го направите, като си вземете дизеловата версия. Тя е с, мисля, че 275 конски сили и 6,2 някъде до 100, което пак е подобаваща динамика. А що се отнася до 4x4 системата, казах ви, тя е на Magna International и реално прехвърля в такова време като сега 100% от тягата на задните колела, при нужда може да прехвърли до 50% на предните, за да запазите спокойствие и координация общи линии. Но да, колата наистина не е от най-леките, но тя е GT. Тя не е да я хвърляте на Нюрбургринг толкова, колкото да ви прави кефа по такива места и същевременно да може да карате комфортно на дълги разстояния.
Предавка надолу. Уху! Мазерати Гибли. По-малкият брат на Quattroporte, който се оказва истински расов италиански автомобил, особено в изпълнението Q4. От Auto Italia ни обещаха, че съвсем скоро в България идва и новата подобрена версия, която може да се вземе за под 1000 лева на месец оперативен лизинг. Така че се надяваме да я виждаме все по-често по улиците. А що се отнася до обезценяването на модела, тази кола е много добър пример, тъй като е на около 6 години и 70 000 км и цената и все още е над 100 000 лева, при положение, че нова е около 200. Надяваме се, че сме успяли да ви направим съпричастни с емоцията, която изпитахме при теста на това Мазерати. А за да сте сигурни, че няма да пропуснете теста на новото и на други яки автомобили, се абонирайте за канала ни, кликнете на камбанката, за да получите известие и посещавайте сайта ни DizzyRidersBG, защото правим яки неща и ви очакват още много силни моменти. Чао! Thank you.